Добър вечер, добър вечер, здравейте, уважаеми гости, приятели. Отново сме тука. След паузата се завърнахме в състав Бате Янко и Чичови Фейса. Бате Янко. Добър вечер. Е, чакам да спреш да кажеш добър вечер. Емоционален съм, хайпнах се, виж, хайпнах се. Ето го и пишмана разбирача, бе. Къде без него, бе? Как сте, хора? Чакай малко, чакай, Лян се подмладил на това море. Отразило му се е добре. Не съм бил на море, тепил, но иначе да, вероятно ми се е отразило добре. Щеше ми се отрази добре, ако бях ходил. Нали? Да, скъпи хора, приятели, душици мили, отново трети сезон на BG TechCast. Първи епизод от третия сезон. Изключително съм, как да го кажа така, щастлив, че пак сме тука, пак сме заедно за пореден път и си мисля, че, или поне се надявам, третия сезон да е най-добрия до момента и тепърва да се надграждаме и да се развиваме напред. Бате Янко, ти как изкара, така, как ти се отразиха трите седмици без каст? Че как? Никак. Аз съм си тука. Работа си. Занимаваме се. Днес се борихме с обновяването на билда на Пепи. Да, днес с тебе няколко пъти по телефона си говорим за едно и също на различни езици. Пепи може да флекснеш малко снимки. С стария билд и с новия билд. Добър вечер. Привет на Иво Змея, на абсолютно всички. Рокото, Дадато, Бай Иван и абсолютно всички готини 33-ма пича, които в момента са в чата и ни зяпат. Така, да кажа... Тихо, само да ти кажа, че крайно време е шампионска лига да почне да се съобразяват, да не пускат мачове в неделя вечер. Какво е шампионска лига в неделя вечер? Значи всеки мога да гледа шампионска лига. Бъди газар. Финал на шампионска лига. Значи бъди газар, гледай BG TechCast. А? Да. Сега преди ме питате каква е тази спринцовка, вадих спирт, заради това ми трябва тази спринцовка. Нали? Да не се чуете тук като някакъв бесен наркоман. Вате, държа си. Да. Та, в този ред на мисли, с шампионска лига, без шампионска лига няма значение. Ние с Бата Янко като едни незапалени по футбола хора, нали, няма нищо лошо в това, си правиме подкастче. Искам да ви кажа сега, Бата Янко казва, ами на мен не ми е липсало, нали? Обаче, аз да си призная, в началото ми беше добре без каста. Викам си, сега тук ни бири, мири, ракийки, мъча се, така, излегнал съм се, почивчица, ало. Мъкът, викаш, мъкът! Тежко ми беше, много тежко ми беше, човек, много. Обаче, в един прекрасен момент се замислих така, и викам, абе, за да ми става тъжно, няма ли да се върне времето, в което... Викам, така ще е, това ще е, айде. И сега, хоп, кастче. Така че доволен съм, радвам се, че сме тука. Още по-хайпнат съм, защото в сряда, тези от вас, които са пропуснали, да кажем, в сряда бяхме на гости на G-Play. Говорихме си за новите видеокарти, които очаквам от страна на NVIDIA. Ооо, майната 1926 влиза остро, директно с subscription. Вземи то subscription, 4 поредни месеца. Майна, изключително ми е драго, благодаря за сапорта и се виждаме на 5 и 6. Та заговаряйки за G-Play, тук е може би редно да веднага да, така, да уточниме. 5-6 септември Bulgarian Tech Channel ще са част от G-Play Gaming and Hardware Weekend, който ще се проведе в Пловдив. Ще имате възможност, разбира се, ако имате възможност да дойдете, ще имате така opportunity-то, пак възможност, нали? Да се срещнете с нас, да си полафим, да подсъкате на ретро гейминг зоната, която ще представим с Батко Янко. Всякакви игрички от типа на първия StarCraft, Quake и всевъзможни други газарии. Също така ще вземем участие в различни мероприятия. Говори се за една много, ма много яка зона, която Ванка Тахинов, така мога да ви спойлна. Дон Брутар ми показа снимки на част от часитата, кутиите, които са предназначени за сглабане на писита. Така че ние от BG Tech Channel, Мастър Стойков, Тариуса и Ванката от Сета План ще сглаваме PC-та с хора от публиката. Ще правим и кейбъл менеджмент, ще мажеме пасти, ще инсталираме памети и всевъзможни други неща. Но искам да ви кажа, че кутиите са зверски. Наистина,
това, което ванката ми показа, зверски, а доколкото разбрах и от него, хардуера, който ще бъде вътре, няма да е никак за подценяване. Така че всеки, който дойде, ще има възможност да се докосне до така едни прилични процесорчета за хиляди левове, едни кутийки за по 5-600 лева и разни други и така нататък. Ще имаме и мероприятия на главна сцена, ще се раздават награди, ще има SSD-та, MSSD-та, бе, доста работи. Отделно с бата Янко сме ви заформили някакви други изненадки, така че се заформи един наистина много интересен ивент. Нямам търпение, миналата година пропуснах Варна, където бяха Янко и Яфо, но тая година влизам с пълна сила и ще се избухва. Но би отчел, аз съм спокоен, че... Добър вечер и на Пепеча. Да, казвам ванката от Света План. Аз съм обещал да се държа прилично. Значи забраниха ми да говоря глупости, да... Да, така че аз съм позитивен човек, разсъждавам позитивно. Както се каза, зае Бургас, добро или нищо, нали? Габи Теч не я познавам, нито Габи Тех познавам. Не знам. Хейл Аурус, тук като някаква секта станахме вече. Майна, не знам как ще стане там, защото доколкото разбрах, по принцип имаше идея на това мероприятие, хората могат да си донесат PC-та, евентуално да се прави диагностика, оптимизация, кейбъл менеджмент и така нататък. Но заради ситуацията ще е малко по-затъгната схемата и не знам как ще стане със знасенето. Така че ако имаш да носиш нещо, дръсни ни преди това във Фейсбук, ще излеземе отпред да го вземе, защото на тебе най-вероятно няма да ти позволят да го вкараш. Да, ще се чуваме със сигурност, ако човека носи нещо, той може би ще го стави в колата, ако е дошъл с такава, или дръсни в Viber, в Twitch, Discord, където ти е удобно, защото наистина предвид епидемиологичните мерки, така да се каже, доста неща ще бъдат поограничени. Аз искам да си ме представите мене с парцалчето, ставате от трето зоната, нали, цъкали сте сега, ставате от трето зоната и аз веднага взимам, пръскам дезинфектанта, веднага търкам клавиатури, мишки и следващия заповяди. Но, какво се прави? Такъв е... Да, и заради ситуацията и ретро зоната ще е по-малка, ще е само 4 PC-та, отпаднаха някои други идеи, които имахме, но какво такова? До година повече. Да, абсолютно. Даже, да се надяваме, че ще се състои и Варна, защото след Пловдив евентуално ще има и ивент във Варна, ама е много евентуално. Така че, да. Спонтайк не само за почистване, ами и за диагностика, оптимизация, кейбъл менеджмент и така нататък. За такива неща имаше идея, но поради ситуацията малко неща отпаднаха. Не малко, доста неща отпаднаха, но пак хубавото е, че ще успее да реализира Пловдив. Надяваме се да успее и Варна да реализира. Е, това е. Роко, истинска машина, абонамент за 9 поредни месеца, бате Янко. 9 поредни месеца. Роко, благодаря, Роко. Евалярка, батко. Евалярка. Дано да не те хакват скоро, защото на Steam Support вече им писна от мене всеки път. Тук имаме един проблем, ще може ли да съдействате. Да. Та, по отношение на сезон 3, да се върнем сега. Хайпнати сме много и двамата с бата Янко за предстоящи ивент, но да се върнем малко тук, в сегашния момент, в сезон 3, епизод 1 на BG TechCast. Днес ще обсъждаме новини, които се случиха през последните 3 седмици, докато нас не нямаше, така които се появиха на бял свят. Ще отговаряме, разбира се, на вашите въпроси, така че ако имате такива, знаете, Q&A, бота веднага ви дава формичката, задавайте ги тама и с бата Янко на драга воля във втората част на предаването ще им отговаряме. Сега, преди да започваме, някои от вас ме попитаха какво ново ще има в сезон 3, откъде започвате, какви ще са разликите. Значи за момент единственото ново, което виждате, пак казвам, към този момент, са точките Channel Points долу, Tech Points, така наречените, които виждате долу, които трупате и както във всички други Twitch канали, ще можете да използвате, да си отключите разни иконки, да си отсветявате съобщенията, абе общо взето да се чувствате така наградени за това, че следите чат и участвате. Отделно, останалите неща, за които ви тизнахме и ви споделихме преди да излезем във ваканция, се работи по тях усърдно и съвсем скоро ще имате възможност вече да се абонирате и да ни помагате, така да ни подкрепяте чрез Patreon, което сърдечно препоръчвам на всеки и искрено се надявам, че много хора ще го предпочитат пред Twitch абонамента. С оглед на факта, че Twitch абонамента
освен да ви даде ние емотиконки, друго не ви дава, нали? А пък от тези 5 евро, които давате на Twitch, ние получаваме, колко бяха, Янко? 2,5, горе-долу. 2,49, да, 2,5. И вие получавате емотиконка. Докато в Patreon сме го замислили така газарско и ще имате възможност да получите физически екстри, пък и от тези пари, които ще дадете в Patreon, 85-90% ще дойдат към нас, което ще ни помогне да се развиваме допълнително. Но, страна на страна... Вторият на мисли да благодариме на сапорта, който ни давате към момента. В смисъл, за момента започват да влизат така малко повечко свежи парички благодарение на промокода, с които парички ние ще се опитаме да дигнем малко нивото, да позакупим малко техника. Ишкитиев малко по-нагоре мисля, че попита за сайт. Да, обмисля се варианта, но до момента нямаше свободни средства. В момента вече се генерират някакви такива, с които можем да възнаградиме поне частично хората, които ще вложат труд в изработката на сайта. Обмислят се доста неща. Да. Общо, не дейте, си мислите, че ние не се опитваме да измислиме нещо, което да направим ситуация. Да, Спондайк, за което съм благодарен не само на тебе, на абсолютно всички, които... Благодарни сме на всички, които използват нашия промокод. Както се казва, дори да нямате възможност да си закупувате техника, дори да не използвате нашия промокод, всеки един шер на наше видео, всяко едно споделяне, всяка една препоръка, всеки един нов зрител, който идва, ваш приятел, познат или човек, на който сте ни препоръчали, за нас е помощ, за което наистина сърдечно ви благодарим. И ще се постараем да така оправдаем вашето доверие. Най-общо казвам. Ишкитиев, благодаря за предложението, че искаш да помогнеш с дизайн за тениските. Ние не бихме отказали какъвто и да е. Разбира се. Имаше въпроси за мастърчето. Мастърчето е малко повечко в бекграунд. Де-факто той се занимава основно с... Майде да не основно, ама доста от видеята той ги едитва, рендва и така нататък. Защото няма възможност да се включва по други начини. Пепи, не е толкова просто. В смисъл, пускането на Патреона на мен ми е две кликчета. Цък, цък. Айде, Патреона е пуснат. Ама, за да можем да го направим Патреона така, че тези от вас, които изберат да ни подкрепят чрез Патреон, да останат доволни, е малко по-трики, малко по-пипкаво и отнема малко повече време. Патреона особеността е, че за разлика от Twitch subscription-а, ние там ще се постараем да ви се отблагодарим с материални неща. Точно така, да. Идеята не е... И трябва да избистриме малко точно идеята, защото там са различни тиери, в кой тиер, какво да има включено... Ще има за хората, които ни подкрепят там и ще има опцията да се възползват от безплатни услуги в сервиза и така. Доста неща се обмислят и не е лесно. Отстрани изглежда наистина два клика или да. 15 минути едитване на видео, ама в реалност не да. Е така. Значи ето гения тук, Килчо е тук, нази вечер, петък вечерта подсъкахме малко Call of Duty с него и с мастърчето, така за 2 часа. И понеже с мастър обсъждахме някои неща, пуснах share screen и просто му отворих един бърз проект в Premiere Pro-то, да обърне внимание, той сам ма то за това нищо и никакво, колко видео файла има, колко снимане, колко... Само човек, който не го е правил, си мисли, че сега за 2 минути тук взимам си телефона, мляскам 3 пъти срещу него и видеото се получава самичко, нали? Така. Евгений, значи по принцип на такива двудневни мероприятия в петък сутринта тръгва техниката към локацията с транспорт на джиплей. Във Варна миналата година аз не можах да пътувам сутринта. Тръгнахме на обяд. Пъта до Варна не е половин час. Да, не е в никакъв. Стигнахме при вечер и разполагахме техниката. Тогава бях ограничен от това, защото исках да взема децата си с мен. Те бяха на училище и тръгнахме ранния следобед към 2. В Пловдив няма да е такава ситуацията. Ще отидеме по-раничко, така че съвсем спокойно петък вечерта можем да седнем някъде и всеки да пие кой каквото му душа желая. Калтазарче!
Айде, като няма патрон, искам да съпвам тучи, пете врака. Благодаря ти, благодаря. Това е другия вариант. Разбира се, ако и за вас по-удобно, и за нас по-удобно, цъкате subscription, не subscription, а donation, адмирацийки за сапорта ППНЦ. Тъм! След като уточнихме вече техниката, след като уточнихме какво, що и как, те първа допълнително очаквайте някой... Спондайка попита, ще има ли OnlyFans? Ето и битчите от Вокилчо пристигат, благодаря машинка. OnlyFans среща ще има, като разбира се, на този етап от време няма да е само за патреони, ще е за абсолютно всички, които имат желание, ще споделим публично къде възнамеряваме да направим такава среща и най-вероятно тя ще се случи след... събитието, което ще имаме в Пловдив. Още не знаем подробности, имаме желание да направим нещо такова, но в крайна сметка, когато тогава, по-добре късно, отколкото никога. Общо взето, захванали сме доста неща, но всички знаете, че БГ Теха ни е така като много, нещо, което супер много ни кефи, което правим със желание, но за съжаление е нещо като хоби, тъй като основните пари идват от друго място. И се налага да се трудим за тях. OnlyFans беше нещо като порно сайт. Hellfest, че къде съм аз, къде си ти? Жив е малкият черен пинчър навъне. В момента се разхожда. Бате Янко, откъде почваме с новините? Дай по същество да ги изривим с новинки малко тия хора. Не, имам още нещо да ги спойлнеме за Пловдив, че подготвили сме тениски. Ще има някакво... Нали ми каза да не казвам, бе? Аз ще да го кажа ти сам. Не ме казваш, нали? Сам мога да ги спойлне, бе. За тениските, ти какъв си мръсник. Кога съм го казвал? Кога сме говорили за тениските? Аз те питах да покажа ли дизайна, да намекна ли снощи. Ти какво ми каза? Не, аз показвам ли дизайна? Ма аз мога да покажа, ако искаш. Ама не искам да го показвам. Добре, айде, няма го показвам. Само споменаваме. Добре, бе, добре. Поръчали сме тениски за нас, ще има и няколко допълнителни тениски и ако ви харесват и има интерес, най-вероятно ще ги има в магазина на G-Play. Да, като можем, разбира се, може да включим и някой друг дизайн. Не са с якички, не са с якички, класическа тениска. Тази година, доколкото разбрах, и G-Play няма с екички, а ще са с класически тениски. Не са като мероприятието миналата година, където бяха с черните обърнати с екичките тениски. Мисля, че тези, които са им с екичките, те са за фенбилета. За ултра фенбилета ли? Да, те има, тези са супер, има едни, които са супер limited edition, нали? Но нашите не са такива. Смисъл. Да. Тези за супер фенбилета имат такива тениски и шапки. Даже шапка аз не можах да си взема за сина, защото са само за фенбилета. Да. За утре фен билета. Даже аз исках... Точно Янко помоли Ванката да даде. Смисъл, не безплатно да си купим, нали? Но човека каза, пичове, под бройка, всичко лимитирано, сорка. Така че, запазете една тениска, си взема като ваш фен. Тениските ще са при нас с бата Янко най-вероятно или ще са на штанда с мърч на G-Play. Още не сме го измислили как ще случат нещата. Но няма да са много като бройки, просто ще има някакви за който реши. Но пък винаги мога да уредим най-верните фенове с по една. Това да е проблема. Добре, нещо друго имаш ли да казваш, бата Янко? Не. Ишкитиев ме пита за мнението за това, че Тошива се оттеглиха от производството на лаптоп. И добре направих. Вися, Тошива са общо взето едни от пионерите в производство на лаптоп. Едно време правиха много сериозни машини, факт това е така. Няма две мнения, обаче последно време... Чакай, сетих се. Айде. Ето, добре, че на бата Янко му взехме нормален микрофон, че иначе как щеше да стане, да отиде до другия край на сервиза, да вземе някой лаптоп, да го домъкне от време... Ей, знам какво ще ви покажа, даже се стих какво ще ви покажа. Ще се сетиш, че... Айде, гледайте сега какво става. Найса! Кажи им какъв процесор има вътре. Значи, това нещо е с процесор 486. Това е машина на времето. Аз колко се изкефи, като го видях това нещо оня ден. Направо ми стена готино. Това нещо е с процесор 486, 30 CTK
Либрето е модел. Не е геймбой. Виж какво каза геймбой ли. Не е геймбой. Това е, да речем, дядото на лаптопа. Нещо такова горе-долу. Еми, това е от зората на лаптопите и в интерес на истината аз толкова малък такъв размер лаптоп от това време не бях. И аз не съм виждал. Много ме изненадва един ден, като ми го показа и като ми каза какъв лаптоп, аз направо паднах. Интересно е, че като отвориш екрана, от вътрешната страна, отвътре имаш джойстик, който ти играе ролята на тракпад, където си местиш мишката, а отзад на капака имаш два бутона, с които си леви и десен. Покажи им на хората, лев и десен. Ето това е джойстика. Това е тракпада, де-факто, който си е джойстик. Да. А това са копчетата на мишката. Страшна лудница. Страшна, много си скефих. Жалко, че не работи, но може и да успеем да го фикснем, не се знае де. Е, ще се, в някакъв момент, когато има време, ще се опитаме да го фикснеме. Сега другото нещо, което е... О, и Петко Толев е тук. Клавиатурата има три езика. Аз това не му обърна внимание оня ден. Не, а да, верно са три езика. Червена и две черни такова. Да, едното сега не знам, традиционен китайски или най-вероятно е японски някакъв, по-скоро, но има и кирилизация. Да. Бе. Това е лудница, направо много ми изкифи тая машинка. Петко, стискай палци, скоро се виждаме на ивент. Аз нямам време, нямам време, нямам така търпение. Тръпна. Това от коя година е модел? Миянко? Антишки Тиев, при положение, че процесорите 486 са от... ранните 90, така че това е на около 30 на години, може би. Няма, бе, Петко, стига, няма никой да ни минава. 25 петия. Години. Не мисли черно, гледо и негативно, аз даже се настроям за Варна, въпреки че, как ти иде. Добре, бате Янко. Хел Аурус. Ще направя специално за Пепи войс команда. Хел Аурус. Да се чува. Пай Аурус! Чай, че взема да ни банна тук за... такива... Бе, ти прати ли му на Петко снимки да флексваш? Та така. Да, стига флекснахте. Давай по... Какво ще си говорим? За значи, времето навън ще си говорим. В предаването на Иван надълго и на широко засегнахме темата. Ще за фанеме пак, не всички са гледали предаването. Видеокарти. Ми да, да, ама тогава нямаше тая снимка с този големия охладител, дето сега гледаме тая 3090 ватко, 2080 Ti пред нея като детска играчка баси. Нали? Нали? Значи, Ишкитиев, ние сме доста мънички за момента и благодарение на евентите на Ванката можем да ходим насама там и да се показваме и да показваме едни такива ретро неща. Чак, няма ти казах какво чух, но както иде. Както иде, няма. Ти си мръстих по принцип, но както иде. Аз съм извратеняк, да, такъв. Така че, виж сега, Ишкитиев, в организирането на едно събитие не е лесно занятие. И G-Play имах желанието тази година да организират 5 мероприятия, за да отръгнат. Чакай да благодариме подобаващо и на Рокото, който 8 часа дна ни почерпи с 5 евра. Роко, батенце, евалът. Железарка. Железарка е. Значи и на здраве, жив и здрав, и на здраве. Здрави и на здраве, нали знаеш? Ай. Така то че, ако да стискаме палци, вижте сега, за да се организират тия мероприятия, бъдете пределно наясно, че от самите мероприятия, от входа на билети и продажби, не може да се покрият средствата, които се изразходват. Така че, пак е на чест и зъби. Естествено, пък Иван по този начин си популяризира бранда G-Play и в частност фирмата Майка Вали. И това рефлектира върху оборотите, но пак усилието за организиране на такива мероприятия не е никак малко. Ако повече брандове са склонни да подкрепят такива мероприятия, тогава ще има и повече зони, в които да са по-интересни. Сега не знам Ванката докъде е стигнал с пазарлъците с Thermal Grizzly. По принцип, според мен, това е малко оверпрайснат артикул, но доколкото разбрах, се говори там да има подарък
паста за всеки посетител. Като имаш на предвид, че и най-малката разфасовка на термал гризли струва 7-8 лева, колкото е билета на мероприятието. Те може би ще са, бате Янко, чакай сега, те може би ще са малко те мострените, се ще си има едни хепте малки тубички, деца буквално за еднократна употреба, нали? Няма значение, дори за еднократна употреба. Ти като си в си домашен потребител, колко често сменяш термопаст? А между другото, трябва да направим с тебе. Знаеш какво се сетих? Миналата година, горе-долу, края на октомври, началото на ноември, правихме да резнем тази капачка и слагахме течния метал отдолу и така нататък. Тая година, горе-долу, по същото време, ще отворим капачката, за да видим какво прави метала отдолу. Много ми е любопитно. За момента нямам драми с температурите, нали? Всичко изглежда съвсем нормално, но просто искам да погледна какво се случва отдолу една година по-късно, нали смисъл? Да, защото предишният резултат след една година беше... Трагичен! Да не забравяме, че това е същия флакон. Пети 5 грама крайонат за 15 лева. Добре. 5 грама крайонат за 15 лева е... И аз ще си купа. Така цена. И аз ще си купа и веднага, вижте, са махам MX4-ката. Ето, имаме една MX4-чица. Махам MX4-ката и почвам да слагам крайонат. Не, не мога да я махна MX4-ката. И аз не мога да я махна. Защото там... Току-що я разопаковах. А, отвори новата ли? Аз тук някъде имам още една нова. Ти си отворил голямата, да. Аз там и едната, имам още една някъде. Тая е 4 грама. 65 грама. Аз имам две по 4. Аз съм по-скромен, не съм като тебе. Ама ти сменяш много повече от мен. Та! Човече, да покажа ли купчината тук 15 видеокарти до мен? Нема ти казвам колко материал отиде в тех. Нормално, той падове, предполагам, всичките падове са леща най-вероятно. Ами, човек, профилактиката на 22 видеокарти изяде 4 пада с размер 15 на 15. Ма нормално, те имат доста памет, от тях ти като сменяш на всяка карта, чай, че ще ми паднат слушалките. Та, така, 4 пада... Термолепенки, термоподложки си заминаха. На мен ми е много интересно. Хора, дайте да питаме чата. Хайпнати ли сте? Айде аз започвам, защото с бате Янко явно иначе нема стигнем до новините. То е живот. Хайпнати ли сте около новите видеокарти на Nvidia и събитието, което ще се проведе буквално след по-малко от 7 дена? Седмица и малко. Седмица и 2 дни, айде. На 1 септември? Да. Още 10 дена. Аз лично не и ценово, Петко, толя да ти кажа честно, и аз ценово не съм никак хайпнат, абсолютно никак не съм хайпнат, но от все повече места и от все повече места, както си говорихме и звънката, включително и от страна на Nvidia започват се дочуват едни такива неща, че 3090, 1500 еврака, но така, вече бъбрека не стига. Трябва парче от черния дроп, далака и не знам още какво да продаваме. Така че, да, ценово никой не е хайпнат според мене. Ами не, Гени, ще те разочаровам по отношение на това какво очакваш. Ние с бате Янко казахме, докато бяхме на гости на G-Play. Значи, какво е известно до момента, пак казвам, известно на база на ликове, известно на база на слухове. Но... За момента знаем, че новите карти ще използват по-бързата GDDR6X памет. И ще са с доста по-широка шина, така жаргонно казано, т.е. ще имат възможност да прекарват много по-голям трансфер за по-кратко време. Накратко, по този начин, с тази бърза памет и с широка шина, ще могат да отпушат перформанса си, който имаха до момента в 4K, т.е. малко ще дигнем, така, то не е bottleneck към затрудненията, които повечето карти срещаха при 4K. Друго, което е се известно за момента, че картата е почти два пъти по-голяма, т.е. почти двойно по-голяма, като RTX ядра и оттам се очаква да имаме и евентуално двойно по-добър перформанс в RTX обаче. Но, като оверол, като цялостно представене, аз, както и бата Янко каза, предполагам, че новите карти, сравнени с предходното поколение, ще са по-бързи с около приблизително 20%. Казвам приблизително. Говоря оверол. Да, в RTX-а най-вероятно ще са и над 50%. Може би, дай Боже.
В 4К, ако примерно до сега си имал при 4К с RTX 40 кадра, сега ще имаш 80, примерно да речем, което си е fair enough, нали? Или примерно ще имаш 65, което е тиги едни 50-60% нагоре. Но, overall, като цяло, перформанс, не мисля, че ще е повече от 20, макс 25%. Заговорих се и за някакви брутални количества памет. Говорих се за те, спекулациите започнаха много силно. Там стигаха до 30, едва ли не 30 гигабайта RAM, което убийствено и което лично според мен няма да се случи. Но с бати Янко, дори след G-Play си говорихме на тази тематика. И според мен, най-вероятно 3080, ще бъде вероятно 12 гигабайтова. А 3090 минимум 16, като лично според мен може и да е 24 гигабайтова. Така че ще видим. Ето виж Петко какво каза. Да, Петко, ти си малко стил бате Янко, което е reasonable. Аз откъде си изхвърлям с 3090-ката? Значи, Nvidia през цялото време маркетират нещата като 50 и нагоре процента перформанс, 50 и нагоре процента, 50 и нагоре процента. Аз заради това казвам, че 3090 според мен ще е минимум с 16. Защото до момента 2080 Ti, който се очаква да бъде сменен от 3090, беше с 11 гигабайта. Ако изкарат нещо, което е само с гигабайт, повече ще бъде малко... Не, че нещо ще ги утилизира. $300 повече. Е, така де. Не, че нещо ще ги утилизира. Въпросът е да има. Както го казах и в G-Play, важното е да има. Значи, и в момента надали имаш игра, подчертавам игра, която да ти утилизира всичките 11 гигабайта на 2080 Ti. Абсолютно всичките. Нали? Да не ти достигат. Същото ще бъде и с 16. Аз това казвам минимум 16 за 3090, което според мен е може би най-близкото до истината, но няма да се изненавам, ако са и... Е, така, вземете ме, ние сме Nvidia, тук да има, вземи тия 22-24 гигабайта, е така, да има. Това ще... Ще видиме, Петко, ще видиме AMD пък какво ще отговорят на цялата тази ситуация. Не знам, на мен там с AMD също ми е много странно, защото в момента, което е reasonable, което е нормално, целият хайп се насочи около картите на зелените. Което, да, остават, пак казвам, 10 дни. Редно е така да бъде. AMD в момента... 6 дни остават. Еми, не са точно 6, аз ще кажа. 2, 4, 6, 7, 8 и на 9-я ден правят премиерата. Първия, 9-я ден. Така че 9 дни, рано погледнато. Но, пак казвам. Piano Mind, ти казваш максимум 16 гигабайта, това е окей. Ами ако слуховете, които бяха по-рано, са верни, че 3090 реално няма да е нова карта в серията, а 3090 ще е нещо като Титан, т.е. ще измести Титана. Тогава невероятно ли, че се струва 3090 да е 24 гигабайта? Защото и такъв, имаше такава спекулация по-рано, ако си спомните. 3070, 3080 си остават, 3090 идва. Да, те в последствие казаха, че ще има и нов Титан, но... Аз докато не видя, не вярвам, защото он ден Ванка Тахинов ми показва в кореспонденция с, той го каза и в предаването, с човек от Nvidia, самите Nvidia не знаят какво точно и кога точно. Знае само Jensen или там как човека с якинцето. Накратко, нали така беше, Янко? Не. Самите Nvidia не знаят какво и кога, именно от такава гледна точка. Господин Кожено Яки, точно така. Брата на Кумалиса. Виж какво каза Байван. Много зависи, може да има модели като едно време 4, 8, 16, 24. Може, както обича да казва бата Янко, ще поживеем и ще видим, но нещата определено така ще... Аз силно се надявам с излизането на Cyberpunk-а, защото сега всички чакат Cyberpunk-а като мана небес, не е така Cyberpunk, включително ясна ли, Cyberpunk-а е мега лудница, но надявам се все повече и повече заглавия, вземайки в предвид, че и червените вече потвърдиха новите ни как ще са с Ray Tracing, и Xbox и Sony, които използват графични, като цяло използват чипове на AMD, и те също ще бъдат с Ray Tracing, така че ясно е, че Ray Tracing е бъдещето, това е неизбежно. Но силно се надявам доста по-бързо да започнат да се случват нещата, и най-вече, според мен, един от огромните козла на Nvidia
е да доразвият DLSS технологията. Защото там има много, ама много какво да се покаже. И това е един вариант за адекватно справяне с 4К-то, според мен поне. Бате Янко, допълни нещо тук. Ти как ги виждаш нещата? Ти ги сам го спомена, че да съм по-въздържан от към обема от паметите. За 3090 не мога да прогнозирам. Там мога да очаквам и до 24 гигабайта RAM. Но 3080 ще е нещо от порядъка на около 12 според мен. 12 по-нататък, ако се появи Super или RTX, 14-16 е нещо от този порядък. Ти си на това мнение. Добре де, а прогнозираш ли? В смисъл, това ванката ни пита, ние вече си казахме мнението с тебе. Две карти ли ще видиме? Какво? Или колко карти ще видиме на първи? Две, три? Значи, виж са, ванката беше знала от това, което казах, че аз очаквам да се появи и някаква карта, която да е в класа GTX, GTX или там как GTX, да е. GTX. Добре, се тая. GTX. Така, защо? Има такива едни слухове се появиха, че 2070 ще бъде спрема в предаване. Документирахме, че това ще е автогол за NVIDIA, защото те в този клас нямат алтернатива на 5700 XT на приемлива цена. Но бивам, че ти изглежда си пропусна. Ние бяхме на гости на господин Хинов, когато ги обсъждахме тия работи в подкаста в сряда. И ванката каза, че за момента се говори за две карти, да. Но пак казвам, се говори за момента, а дали ще са само две, аз очаквам две със сигурност и евентуално един RTX Titan като трета карта. Казвам евентуално. Та, във този ред на мисли, ако NVIDIA наистина смятат да спрат 2070, то тогава те трябва да пуснат заместител на тази 2070. А при положение, че 2070 на RTX е, какво да кажем, по-добро не. По-добре не бих си знал, ако спрат 2070 да пуснат карта, която да е в този клас, но без RTX. Както му казах на ванката, която не му хареса модел 2660. Фаш, какво не му хареса, освен че не мога го кажеш и на мен ми е трудно си оплитам език. Е... Какво не ти хареса в модел 2666, примерно? Айде са, да не издребняваме. Две шестици стигат. Да, стига толкова, викаш. Толкова. Но пък като сложиш супер, то същата работа. Да, да, да. Шъшкаш. То ще стане В този ред на мисли, ако наистина се стигне до спира на 2070, NVIDIA трябва да анонсират нещо, което да е в този клас. Не мисля, че имат смисъл да анонсират в момента трета RTX карта, която да... Защото там пак се гони RTX-а. Ясно е, че за момента съдържание няма. Съдържанието ще се появи следващата година, защото вече имаме две конзоли. То се разработва де-факто това съдържание. Имаме две конзоли, които ще имат RTX и два производителя на видеокарти, които ще поддържат RTX. Тогава вече имаме среда, която е интересна за производителите на софтуер. За... И Painfallenчето. Добър вечер, машини. Добра, добра да бъде Painfallenче. Благодаря за подкрепата. Да, в този ред на мисли, тогава вече на производителите на игри им е по-интересно, защото пишат за няколко платформи, оптимизирани за RTX. NVIDIA, но очакваха там, обявиха при лаунча, че за първата година ще има 100 игри, ами те минаха 2 години и не сме ги видели тия 100 игри, видели сме под 10 игри, които имат RTX. Адекватен. Да не говорим пък колко имат адекватен. И така нататък. Е, що Call of Duty има адекватен RTX? Добре, хубаво. Call of Duty-то. Doom-чето също така. RTX-а не мога да кажем, че го няма. Добре, до тук са две. Давай.
Да кажем Quake 3. Quake 2, бе, не Quake 3. Той беше изцяло преправен за RTX и в 4K 2080 Ti ти каза благодаря 40 FPS, толкова. Да. Така, за това говориме. Сега да. Ще стане интересно за да излизат игри и започват да се появяват но човек, ония ден мернах една игра, която не бях чувал изобщо, че се разработва. Тя се разработва от за мен е силно безизвестно азиатско студио. Силно безизвестно азиатско студио. Как звучи? За мен да, тя човек. Се... Да, човек. И играта избухна с... направо с трейлър, 13-минутен геймплей. Тоест не е с трейлър, а директно с геймплей. Ами то е... Води се официален 13-минутен геймплей трейлър. Коя е играта? Давай линкове, айде спойлай, давай тук. Може ние сме изпуснали нещо. Аз последно време нали ти казвам, че бях малко бизи и всякакви такива неща са ми минали, заминали покрай главата. Ето е играта. В тази игра колко мегдан за RTX има просто? Ти е бедна чай, фантазия. Чай да какви игри гледа бата Янко, само да не е някой хентай, че е стена страшна. Не, не, не. Човек играта е тип Ghost of Tsushima. Аха! Е, те японците си падат по такъв стил. Не, играта изглежда... Играта изглежда много... Добре. Човек, само да ти кажа на... Само да го превърта да ти кажа. Значи някъде след 8-та минута ти се биеш с един бос, може би е някакъв тип, който е тип върколак да, с една бяла козина. Да, видях го. И в един момент си палиш тоягата, палиш му козината, просто нещата стават... Ти да видиш, да, изглежда добре. Признавам, изглежда добре. Е, много добре изглежда играта от този 13-минутен трейлър. Скандално изглежда, даже бих казал. Добре, де, така понадъвкахме видеокартите. Дай да минем към тези интересни новинки, които ти преди малко ми така подхвърли преди да влезем в подкаста. Какво, новинки ли? Да, малко новинки дай. Че какви новинки, то лятото общо взето няма кой знае какви... Има. Intel... Добре, давай ти, що ми имаш. Intel... Не, статията, която ми зачета от 9. Intel, искам да го кажеш, кажи го сега. Че Intel са впрегнали маркетинговите си усилия. Те направо са чудеса от храброст, бе. То не са маркетингови усилия. И как обявяват 10700 за по-добър от 3900 XT. Да. Ама в игрите. Да. По-добър в игрите. Май е по-добър. Значи, човек, за мен е това, което се случи от появата на Ryzen процесорите, драстичното нарастване на ядрата и вече границата даже 3800 вече ми е overkill за гейминг. Може би 3700. Ами, значи... От новите там евентуално 4700. Всичко това нагоре, което е... Те не са насочени към гейминг, да. Абсолютно си прав. Там вече... ама седнеш да се сравняваш с нещо такова в гейминг, то е малумие. Я питай Intel дали е малумие. Да. Защото ако тръгнат се сравняват с другите, път цената не уидисва. Да избираме си. Абе, всичко е маркетинг. Да ти цитирам, да ти припомна другата маркетингова новина, че три пъти се увеличава броя на училищата, използващи Chromebook. Давай, тази е много готина. Три пъти. Да, тогава това беше интересно заглавие. Нелямо, викам, тук със сигурност има нещо гнило. Да, определено. Викам, най-вероятно от едно са станали три училища. Те даже не са училища, бе, човек. А са паралелки. А новата година 36 паралелки ще използват Chromebook. Паралелки, не цели училища. Абе, не били компютри, били компоти, ама не било еди какво си, ама било еди що си, да.
Така да е, Intel рекламират i9 като най-добър за игри. Той е най-добър за игри, ако гледаш тези, примерно да речем, 5 фрейма отгоре. Това е така. Но те са само когато играеш. Не, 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 не. Не са само когато играеш. Ако говорим за новата i9-ка 10900, те са само когато имаш кутия за минимум 600 лева, те са само когато имаш минимум 360 мм водно охлаждане, за да мога да охлаждаш този процесор и да ги видиш реално. Що така прави живота, Янкове? Що много така прави живота? Много са сложностите, в които трябва да изпълниш, за да... Аз със същия успех мога да кажа, че моята кола дига до 4000 км, ама на Луната. Където няма гравитация. Или ако слаба, не, той да има, ама е слаба. Лъжа, да я закара до Луната и да тества. Аз съм сигурен, че прави. Купуваш си маркер, както казват. Това е, пишеш 500 FPS и всичко е точно. Нали? Така че маркетинговите трикове, ама те вече са комични техните на Intel напаните. Това не означава, че Intel нямат процесори. Имат процесори и имат не лоши процесори. Значи Ванката тия дни гледах, беше пуснал най-продаваните неща в Gplay. Ами единственото нещо, което се продава на Intel, са процесорите 9400. И напълно нормално, защото те са в ценовия клас, в който там се бият с 1600, който го няма, бият се с 3100, който го няма, бият се с 3300, който го няма. И е напълно нормално в този ценови клас, когато се търси бюджетно PC за гейминг, след като AMD нямат предложения адекватно. Не, те имат, просто в момента нямат сток. Да, да, в момента те нямат сток, така че... Тайде. Като дъксиш бюджетен, наистина бюджетен... Не, пиано майнти, аз това казвам, 9400F си е много добър за цената си процесор. Абсолютно. Много добър за цената си при липсата на AMD-та. Когато има AMD, нагоре-долу същата цена, в игри се представят горе-долу по един и същи начин, но пък в мултитаск натоварване AMD-то дърпа, тогава вече не са толкова атрактивни. Какво ти кажа? Атрактивни са, да не забравяме и поради каква причина, нали? Там имаше едно подпиране, едно субсидиране. Така. Добре. Петко пита, какво мислим за навлизането на Intel при ARM процесорите? Горе-долу като това, дето мисля за навлизането на Intel при геймърите. Геймърските видеокарти. Значи, сега ще ги избиеме. Кога е това сега? Може би на година. Айде да го кажем така. ARM технологията е стара технология, която на времето се ползваше в PC-та, но в един момент беше загърбена лекичко и започна да се използва предимно в мобилните телефони. Мобилните устройства, да, не само телефони, но да. Мобилните устройства. Значи там бонуса е, както го виждаме при телефоните, че могат да бъдат комбинирани по-бързи ядра, с по-бавни ядра, с различен брой бързи-бавни. Могат да се правят повече ядра, отколкото при десктоп процесорите, която е технологията към момента на Intel. Така че напълно нормално е Intel да се опитат да направят нещо там. Сега лошото е, че Intel се опитат по този начин да влезат на пазар, който има няколко производителя към момента. Да не говорим, че включително и Apple си произвеждат техни си ARM процесори. Така че ако напъните на Intel са за да покажат по-добри процесори и Apple да се върнат при тях, Nvidia, не мисла. Nvidia сега, нали, искат да купуват ARM, да видиме. Там има голямо натискане, голям наплив. Ами аз не съм убеден, че ще се случи, въпреки баснословната сума. Чел съм различни статии, има доста доводи, защо това даже не трябва да се случва. То трябва или не трябва, не е в нашия скоп. Разбираш ли, смисъл, това е, ако Nvidia го правят, а те го правят очевадно, смисъл, има такива преговори, не си смукани от пръста на някой, така че сеш се какво се опитвам да кажа. Нури, мерно съм го това, ама станали сме свидетели как от поне 5 години и всека година се появява по някой убиец на автомобилите Тесла, ама като гледам
статистиките сочат, че в момента Тесла продават повече автомобили, колкото всички взети заедно, останалите. Така че такива заглавия, по-бързи процесори, дай да ги видиме и тогава ще решаваме кой по-бърз, колко струва, колко си заслужава и така нататък. Като каза кой колко е бърз и колко си заслужава, според тебе, пак да се върна на видеокартите, тая снимка, където ликна с унуйте ми 3090, което на фона на 21 е трислотово, второ е по-бебело, доста по-широко и така нататък. Реална ли е тая снимка, според тебе, Лата Янко? Или е малко фото-мотошопче? Ми прекалено голяма ми се струва тази видеокарта. Това, което бяха направили сравнение заедно с 2080 като карта, ми човек, тя стърчи 3-4 см отгоре. Перката изглежда вече като 12 см или 120 мм. С една перка отпред и една перка отзад. Това означава, че доста кутии ще отпаднат от класацията. Ама то естествено, ако си склонен да дадеш 3500 за видеокарта, най-вероятно няма да я сложиш в кутия за 50 лева. Така че едва ли ще има чак такава драма за собствениците на такива карти. Но ми е малко too much. Малко. Аз, според мен, гледайки, опитах се на няколко места, намерих то тази снимкови коли доста интернет пространството, на няколко пъти се опитах да я разглеждам, попаднах на статии от типа на такива белези, по които се вижда, че едва ли не тази снимка е фалшифицирана. Ма, от друга страна, пък като се замислиш, на база на ликовете, които са за размер на ядро и така нататък, може пък да се окаже, че действително ще е толкова голяма. Все пак те сравняват с референтната 2080 Ti, не я сравняват примерно с някаква Triple Fan или нещо друго. Човече, по едно време в такива ликове се създаде една драма, че видеокарта, видиш ли, ще е с нов конектор, 12 пинов и така нататък. Сещаме се всички за това. Хората просто не осъзнават, че пикво от това. Един 12 пинов конектор е точно колкото 2 6 пинови стари конектора. И е по-малък от 2 8 пинови стари конектора. Да, да. Така е, така е. Плюс това, аз не виждам никакъв проблем. Дори и така да е, Nvidia да пуснат, както го казахме и преди време, когато говорихме за това, Nvidia да пуснат преходници в комплекта с картата. Или там производителя, примерно Asus, Gigabyte. Никакъв. Когато пускаш някакъв продукт, който захранванията, които имат потребителите, не са подготвени, ти трябва да им предложиш и начин за свързване. И затова, когато се пуснаха първите карти с 6 пиновите конектори, в тях си вървеха преходниче от 2-4 пинови, молех се към един 6 пинов кабел. Когато се появиха картите с 8 пинови конектори, вървеше преходник от 6 пинов към 8 пинов. Чето аз още не мога да си обясня точно каква е драмата да имаш нужда от 8 пинов конектор, след като тия допълнителни 2 пина са само маси. Виж, Петко Толев какво каза. Си и Sonic пуснаха от Molex към 12 пина вече. Така, ами, че... да, напълно нормално. Ще ги има такива преходници, така че аз не виждам абсолютно никаква драма. Това не означава, че край сега ще трябва да си изхвърват всичките тия, които са накупили захранвания 7, 8, 900 киловат и половина. Ще трябва да ги изхвърват, защото нямат начин как да ги свържат. Моля, киловат и половина захранването е нищо лошо за тях. Както и NVMe-то, с което, ако имаш NVMe, не можеш да си влезеш в BIOS. Днеска, да. Прочете ли днес какво ти изпратих, а? Прочете. А, така. Ето, ако Кико Гот е тук, той ще ти каже, той Кико Гот има и той тук е. Кико участваше пряко в тази дискусия. Разбираш и виждаш ли, ако имаш NVMe в машината, монитор е само ти премигвал и не ти дава възможност да влезеш в BIOS. Ами, май се бъркаш леко. Какво общо има NVMe-то с бутването и чека на BIOS-а? Нищо. Може бе, Петко, разбира се, че може бе. Ето сега ти пускам едно пермиче, ето заповядай пермиче. Ха! Пускай. Да, и там се започнаха ние експертни мнения, някой се опита да му обясни на човека, че всъщност това зависи дали си пуснал фастбут, ултрафастбут и така нататък в при различните производители по различен начин се нарича, нали, за да отпаднат голяма част от чековете, които прави BIOS. Не! Човека разбираш и знаел, че заради NVMe-то е половин секунда. Ти представиш си, ако има,
А па ако е Gen 4, е без секунди. Развиш, той само си помисли компютъра, че е заредил. Уху. Къде съм аз, къде си? Заблудени хора много, но както и да е. Виж сега, може би човека е имал идеята, че при определени условия, ако си си дал ултрафаст бут от дъното и имаш NVMe, времето ти за реакция е никакво. Реално, общо взето, повечето производители имат, или айде, да не казвам повечето, ама някои производители при такъв случай си имат тулче, което да ти позволи да влезеш в тулче. Абсолютно, аз друго се опитам да кажа. Дали ще имаш... Ако махнеш NVMe-то от дъното, няма да го имаш този проблем, защото дъното няма да има от какво да зареди и ти ще може да си влезеш BIOS. Ама, значи, обясни ми, дали имаш NVMe или имаш SATA SSD, или имаш, примерно, да речем, M2 SSD. Какво ти рефлектира това? Бе, няма отношение, бе, човек. Всичко това е фьючер на дъното. Дали си задал ултрафаст бут, фаст бут и така нататък. При ултрафаст бут, тя клавиатурата ти не работи в този момент. Ти, ако щеш и робот да слажда натиска там 1800 клика в секунда да прави, и той не има мога да влезе в BIOS. Анджиба. Тя клавиатурата ти не работи в този момент. Е, айде бе, верно ли? Аз ще ти дам, защото съм си правил експеримента не един път, както ти си го правил. Не, трябвало да помпаш, това бил единствения начин да влезеш. Да помпаш какво? Да помпаш гумата на колата, да помпаш жената, какво да помпаш? Ами смисъл... Както и да е. Та такива разбирачи последно време много ми се радвам, човек. Нема значение. Знаеш кое е лошото? Лошото е, че този човек, аз ти казах къде работи. Това е притеснителното, разбираш, но за всеки вакс има пътници. После Пепи те пита къде ми е кабелчето. Разбираш ли за какво ти говоря? Защото е такива индивиди, са му сгубили компютъра и кабелчето, това кабелче, за какво не ни трябва? Фърли го това кабелче. Смисъл. Да. Не. Логмакс. За съжаление така. Янко, виж, 9 часа е, хората ми се смеят, че съм запалял моторетката. А той дет ми е взел каучето, ще му взема душата. Пепи, спокове, това каучето струва $2, бе, ще ти поръчаме едно, не се притесняй. Сега ще го почакаш няколко месеца, ма голема работа. Сега ти си над нещата. Тъпото е, че някой в някаква фирма, човека си е купил 360 мм водно на колца. За 350 лева. Нали, смисъл. За стотици левове. И в един момент това водно има кабелче, което да му управляваш RGB-то на това. И не водно. Само RGB-то, и контрол над феновете, над помпата, над всичко. Да. И де-факто те лишава от всичките тези възможности. Де-факто те елиминира половината опции на водното. Да, има... И тъпичко. Еми, тъпичко. Дай да направим една почивка и после... Да, само да кажа на Air Max SKTS... KT. Оплетох се езика. Мислиме ли, че ще бъде нещо революционно? Революционно чак не бих казал, защото топлата вода е открита отдавна. До сега никога не е имало нещо, което да е 350 вата. Тук... Не съм сигурен. Да, и аз това ще да кажа. Не съм сигурен, че никога не е имало. Последно време не е имало, но нека да не забравяме картите от типа на 980 Ti и така нататък, които си лапаха сериозно количество ватове. Така че според мен няма място за провал на NVIDIA. Защото те проверят ли се, AMD ще чакате така. Здравейте, добре дошли, заповядайте. Купете си, има за всички, купете си. Не случайно Ванка така, че в момента най-добре продаваната карта е 5700 XT. Има защо, нали? Има защо. Така че... Не мисля, че NVIDIA ще се издънат с 300-та генерация. 300, ако изобщо е 3000-на серията, може да се окаже 20, както каза ти, 2660 или беше, 2666 ли беше, кой беше? Да, все възможни са всеки щуроти. Да. Не бих се изнадал. 350 Вт никога не е имало. То не е ясно дали сега ще има 350 Вт. Те 350 Вт са на база на лик и на... Понеже по спомен така за една видеокарта, веднага ще цитирам, става въпрос за GTX 295. GTX 295. В Idle консумира 226, в Full Stress Test 416 Вт.
Айде, Air Max коригираха те, имало е. Аз казвам назад, предполагам, че някъде е имало. Не е невъзможно, но това е било преди доста... Значи имаше едно време, когато и Nvidia, и ATI пускаха, като нямат какво повече да извадят от видеокарта, пускат видеокарта, която има два графични чипа на една платка и там ставаше, или бяха те сандвичи, и ставаше... Такава имаше и 295 при AMD, ако си спомнеш, двойна. Две 290-ки в една. Да. Си ебе майката. Е, имаше и 7950, ако не се... Не. Точно така, 7950, ако не по се две, лъжа, първата две. Беше... Да. Две карти... Да, в една. Две карти залепени една за друга. Да, да, да. Имаше го този момент, верно. Добре, време е за почивка. Вашите въпроси можете да задавате в формичката, която виждате в момента, удивителен QA. Питайте, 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 питайте. Аз очаквам Пепи са да изсипе цял куп неща. Аз сега ще пусна една кратка пиш-пуш паузичка, за да може с бата Виянко да дръпнеме. Така да той да дръпне един фас. Всеки от вас да отиде където и както иска и каквото иска да си свърши. И се завръщаме след малко да творим, да действаме. А, бата Янко, как ти се струва? Чай, давай, давай, чай давай, да видя какво да им пуснем този път на хората, стига всеки път едно и също са гледали. Не, че има лошо да гледат мастера, нали? Той мастер е добро момче, ама все пак, нали? Да не изпадаме в крайности. Тъпа. Аз не съм подготвил кой знае колко много неща, но можем да им пуснем. Чай видя рокачето къде е. Пепиче, това кога те е спирал само по три въпроса във формичка? Не бе, той по три въпроса са на един път, а той задава няколко пъти по три въпроса, разбираш? Къде е ключово? Това питам кога го е спирало да попълни формичката повече от един път. Да. Никога не го е възпирал. Ще ги пусна RockCut носчето само да видя къде ми беше файла, че то стана вече исторически този RockCut нос. Въпреки, че слушалките са хубави, нови им собственик съм сигурен, че им се радва. Снежанка Snow White се здоби с тях. И такива ти ми работи, бате Янко. Си ги ползва със здраве. Да, да си ги ползва със здраве. Чай, обаче, че не мога да намеря къде е файла, бе, човек. А, ето ги, бе. Ето го файла, бе. Ето го файла. Добре, така. И то беше като за наши хора на цена 90 лева. Точно на толкова. Да, аз не знам просто за такива пари дали може да намери нещо, което да се сравнява. Поне близко да е. Айде, почивка, връщаме се след 7 минути, ако трябва сме точни. Айде, пичове, до след малко. Айде, до след малко. Здравейте, банда! Върнахме се, отново сме тук. Бате Янко, изпушили, напушили се? Да, и хвърлих един поглед на това, което пусна Петко за тия, където шели да отрепат и Intel и AMD. Не знам, или превода нещо не е качествен. Говори се за под 10 вата консумация на ядро, като се сравнява с Ryzen 4 700, който е 8 ядра и е с дефолт TDP 15 вата. Говориме за 2 вата на ядро. Някой ме питаше за пинчера. Ели го пинчера, тук е. Не се чудете. Его, ватко. Пинчера е тук, пинчера е тук. В момента гледа тъпо тип. Добре, да пусни ме да хова си спъве, нещастник. Да. Там! Той ще ти го върне, като излезете в градинката. Ще лае по всяка кучка. Той не, той има друг навик. Лаянето не ме притеснява толкова, колкото ме притеснява това, че тръгва на някъде и забравя да се върне. Нали така, пинчер? Нали така, гад мръснен? Уху! Чай, че повърна върху мене, ужас. Това беше гадно. Момчета, извинете ме, само за секундичка, сега се връщам. О, D-Games се абонира с така, 3 месеца подред, in row. Благодаря за подкрепата. Благодаря за съпчето. Бате Янко, връщам се, само секундичка ми дай, до тогава да оставям сам малко да си оправя бюрото, че пинчага малко върне поръчката. Хайде, бягай. Е, сега идвам. Ако изчезна, не се чудете. Та, така. Какво да правиме, докато го няма Илянчо? Да, тия процесори, които страшилището на страшилищата, изглеждат
на хартия добре, ще ли да имат десетки, че даже и стотици ядра. Да не коментираме, че десетки ядра AMD вече имат и не от вчера. Скоро не викай толкова слушалките. Да, да, да. Едно е на хартия, едно е на обещания. Важното е да стъпат на килимчето. Да видим колко ядра, какво консумират, какво дават. Devastation в момента, в който имам възможност, пускам стримчета. Не съм пускал тук миналата седмица, защото имах малко такава еднообразна задача. Правихме един стрим с чистене на карти, профилактика на карти, и хората ми донесоха още 15. Та последните няколко дни това правих. Занимавах се да чиста карти. Но има интересни неща. Въпросът е, че имам нужда от време, за да мога така на спокойствие да си пусна стримче. Имам и някои хора, от които успях да получа разни дарения за ретрозоната. Даже Пепи беше при мен, когато единия дойде днес с една машинка с молбата да се опитаме да я съживиме. Но ще видим какво ще се получи с нея. Говориме за процесор на Socket 5. Pentium единица на 120 Hz. Тази седмица ще ми отнеме някакво време да... Его, батко, се завръща, бе! Его, бе, малкия face your fear. Да, тропа смернаха и тази новинка, че IBM са пуснали процесор, но той процесор не е ориентиран към консюмер пазара, към потребителския клас. Той си е за сървърните решения. Другата новина, която не сме изкоментирали, че де-факто печалбите на Nvidia от гейминг сектора са по-малки вече, отколкото от сектор им, който е свързан с сапорта на сървъри и AI решения. Да, това беше малкия хардуерист, както каза жената го изпраща. Айде, да, той сега се съгли, че жената го взима и няма да е при мен, ама няма как. Ти ако знаеш, Пепи, как се радва, между другото, от малък знае, човек. Тук на бюрото ми имаше наскоро Logitech, моята мишка, още една друга Logitech мишка и най-обикновената мишка на майка му, която е розова някаква за 10 лева, там да си я ползва с лаптоп. От всичките мишки се протегна и взе Logitech. Не е глупав. Не е. Така, и като ми види клавиатурата, човек е така, тряска отгоре, добре, че е механичния, здрава. Блъска, тряска, радва се, хапе всичко, мишки, страшен. И като ме види, че съм на компютър, сам... е така някакви скръксещи звуци, ръцете нагоре, умира от кеф, разбираш. И най-любимото му нещо е да го сложи да ми седне на стола и да го върта с стола. Това направо се размазва от кеф. И в момента съм отдал, има една стара мишка Logitech от... тя е на много време. Работи между другото, само че скролера й е прецакан. Съм му е дал там в кошарката му, той си играе с нея. Хапе си я, дърпа си я, върти си я, там разхвърли си я. От малък да знае, че трябва да си използва Logitech. Та, бате Янко, вече съм тука. Пинчера го няма да ме ядосва, няма повръща вече върху мене. Така, можем да прибегнем към четене на въпросите, стига ти да си съгласен, които вие, нашите зрители, зададохте. И да не си съгласен, аз пак ще примем. Няма проблем, давай. Иляне, как би оптимизирал, аз как бих оптимизирал ядрата на 3990X ли? Просто не бих. Няма как да го направиш, човек, това. Значи при мене наскоро беше 3900XT. И да ти кажа честно, това животно, дори в Premiere Pro, като му пусна Premiere и той си вика, ама това ли е само, има ли още? Нали, смисъл. И аз си викам, какво стана? Ну да, за 3990 си е вече, даже той не е ентусиаст клас, той си е work.
Не бе, те показаха кой, тези от Red Studios, нали, AMD такава им беше презентацията. Даваха на те от Studio Red да рендират филмови сцени и така нататък на него. В смисъл. Той за това може да се използва в Холивуд, в такова професионално, с професионална насоченост. Иначе в домашен компютър да си сложиш 3990X е точно толкова смислено, колкото да си купиш лаптоп за 6000 лева. Този Acer, Predator, как се водеше? Seidon ли беше? Чакай, бъркаш, той не е 6000? Добре, по-малки е то, който е за 6000 лева. Си го купиш... Оня, който беше 21 инчовия с извинение. Не, говоря ти за 17 инчовия, за по-малкия ти говоря. За 17 инчовия ти говоря да си го купиш, за да играеш игрички във Facebook. А? А? Горе-долу точно такъв е смисъл. Да. По същество, игричките от Facebook искат лаптоп за 6000 бинки, да знаете, ако не знаете. Така, започвам аз да зачитам така по ред на задаване нашите въпросчета и разбира се, първият въпрос е зададен от нашия приятел Вокилчо. Здравейте, отказах се да си купувам кутия и съм се насочил да махна водното охлаждане и да сложа Noctua D15 хрома. Ти да видиш. Въпросът ми е, че не знам дали ще може да ми се... сложи кутията, не знам дали ще може да се сложи в кутията ми. Тя е Fractal Design Meshify. S, а рамта ми е Kingston Predator. Въпросът е, рампамето дали ще пречи да се монтира този охладител? Има ли възможност след монтирането на този охладител да се огъне дъното след време? То е MSI Z390. Значи да се огъне след време дъното от охладителя, надали. В смисъл, охладителя е тежък, съгласен съм. Но чаква да се огъне. Значи, виж сега, по принцип, на времето го имаше този проблем, тежките охладители, явно даната тогава не се правиха толкова подсилени и тежки охладител можеше да доведе до пропукване на писти в слоевете. Да, от натиска, който е надолу. Иначе сега ще ти кажа за фрактал. Сега, не знам дали някой от вас е забелязвал, но аз лично съм виждал данаст интелски с техните охладители не от тежест, а от силния натиск, който осъществява охладителя към процесора, самото дъно брутално криво. Де факто голяма крива точно при процесора, при гнездото на процесора. Сега, производителите на охладители вече се съобразяват, пък и производителите на даната вече се съобразяват с това, че се използват доста по-големи охладители. И не мисля, че в момента има някаква причина за притеснение. Даната се хващат на достатъчно места около процесора. Така че дори тежки охладител да причини някакво изкривяване и повреждане на дъното. Приятелю, късметлия си, охладителя на Noctua NHD15, за който ти говориш, не хромата класически, ама той хромата е същия, само че е боядисан. Хромата свети. Не, хромата не свети, хромата е черна, не е говняна, не е насрана. Така, въпросният охладител е 165 см висок. 165 см. 165 мм, извинявай, 16,5 см. А кутията ти поема до 170 и до 170, така че имаш и 5 мм да си затвориш капака. Сиреч ще се смести, няма да имаш проблем. По отношение на паметите, ако не са ти заети 4-те слота, обикновено при по-новите дъна, смисъл в твоето дъно нямам идея как трябва да погледна. Значи, но... хромата с вентилатор е 165 мм. Да, значи същото е и за D15, без да е хрома, 165 с вентилатора, без вентилатора 160. Да. Да, така че ще се събере, няма да имаш никакъв проблем. С паметите, самата хрома принципно е така направена, че има отстояние, тя е отрязана, точно френдли е към паметта. Така че не би следвало да имаш проблем с това нещо. Да, той, като гледам радиатора, е доста изрязан. От едната страна е изрязан доста, да. Смисъл, той е така и така нагоре, за да ти направи място, където... Пише си, бе, клиърънса, сега ще ти кажа колко е. Трябва да си премери. Клиърънса, веднага някъде го имаш в момент да погледна само. Та-та-да-да-да.
Добре, затълнявам се доста, но трябваше да погледна. Има аз го никъде в... не съм видял спецификации там за паметта, колко е до разстоянието, но ноктуата са помислени охладители, така че не би трябвало да има проблем. Значи, RAM clearance 64 мм. Ето го пише. RAM clearance in single fan mode 64 мм. Дори и Dual DC, той се слага вътре, 64 мм ти го дават де-факто отрязъка додолу. Пребери си паметта дали стърчи 64 мм. Най-вероятно не. Така че, да. Премери си го, в смисъл сега вземи рулетката и примери. Виж колко е висока. Не мога да, нали. Следващия въпрос, втория въпрос. Гени, дано сме ти били полезни. Втория въпрос е зададен от Иво Змея и пита. Както си играя или каквато и работа да правя на компютър, понякога изчезва сигнала към телевизора и ми изписва нов сигнал. Само рестакта компютъра връща образа и се чудя от какво може да е. Вариантите са два. Три всъщност. Вариант едно. Видеокабела, който използваш. HDMI, DisplayPort, най-вероятно HDMI, щом е към телевизора. Така, вариант, но щом само рестарт го оправя, много малко вероятно да е кабел. Вариант 2, драйвери. Вариант 2, драйвери, което е много вероятен проблем, честно казано. От това гледна точка има си разни настройки, които, примерно да речем, аз съм имал подобен проблем преди време. Апдейтвайки драйвери. В един прекрасен момент, когато играя, примерно да речем, нещо на телевизора, и монитора ми влиза в слип и гаси и монитора и телевизора. Мърдаш мишка, клавиатура, играта си върви, защото аз аудиото го чувам. Но просто нямаш картина. И само ресета оправиш този проблем. Това нещо се оправи с DDU, нали, DDU, Display Driver and Installer, имаме видео в нашия канал. Махаш драйверите изцяло, слагаш драйверите наново и би трябвало проблема да се оправи. Ако и това не оправи проблема, третия вариант, който е нежелателен, но не е изключен, разбира се, е да имаш хардуерен проблем с видеото. Защо изключваш хардуерен проблем с телевизора? Да, всъщност прав, които имат опцията да слипне, да. Ами то не е да слипне, има някои телевизори, които въпреки, че имат няколко HDMI порта, те са от различни класове. Само един е бърз, другите са бавни. Възможно е да се получи нагряване на чипа, който отговаря за HDMI и също да се предизвикат подобни ефекти. Така че вариантите са много. Но бием, че той е прав. Първо погледни в EventViewer дали има случайно някакви записани грешки, която ако има записана така грешка, ще наведе и то ще наведе към проблем евентуално с драйвер или видеокарта. Защото ако има проблем от телевизора, там няма да има записано нищо. Да. Дано на Иво да сме му били полезни. Чай само да видя, аз не знам всъщност той в чата или в момента. Да, тук е, така че би трябвало да... Ето, сайта на Kingston пише, че е 41 мм. Еми, що ми си 41 мм? Аз колко казах преди малко, че отстоянието... 60. Значи влизаш, нямаш никаква дра. Помисли са, принципно, Noctua мислят доста за тези неща. Става, бе, Гени, става. Така, отиваме към следващите въпроси. Така, въпросът започва така. Знаете, че не ме слуша главата, това е Пепи, да вече съм започнал да заделям пари за бъдещата си конфигурация, включително започнах и да си търси оправдания, защо имам нужда от 32 или дори 64 гигабайта RAM или 32 ядра. Ще го кажа, нямаш смисъл. Така, нещо обаче ми направи впечатление. Имам желанието следващия ми билд да е в космос кутия. Добре. А там даната са там даната се изглеждат малки. Нормално. Та искам да попитам каква е разликата между EATX и ATX, освен форфактора и броя на поддръжката на RAM-та. Вече знаете на къде бия. Има ли смисъл за геймър, стример и ATX, ако леко хахав като мен? EATX-а обикновено са малко по-широки дана, малко по-големи като цяло дана. И обикновено това са даната, които са предвидени за Threadripper, за X-серията на Intel и така нататък. Въпреки, че не е само. Пак казвам, въпреки, че не е само. Те обикновено имат модули от тук на процесора от двете страни, за да събираш повече RAM. И смисъла като цяло от космос кутия
и имаш за газарията. Смисъл от ATX и 64 гигабайта RAM и 32 ядра за геймър стример е точно толкова, колкото дай ми ги на мен тия пари, които са излишни. Ще ти подаря един маркер и може си напишеш 169 ядра, ако искаш, примерно. Абе аз нещо не се сещам как, ако не е двупроцесорно дъното, ще е екстендед татък. Хикса, макар е. Не бе, има. Има. Има и ATX дана, които са за, примерно да речем, за Threadripper-и. Да бе, човек. Но бием че. С Threadripper, колко слота за памет има около него? Така, чакай малко да кажа нещо на нубиумчета. 32 гигабайта RAM, ако ще имаш видео едитинг и така нататък, future proof, съгласен съм. 64 в момента е толкова смислено, колкото беше преди. В смисъл, ако имаш пари, да, давай, окей. Но толкова е смислено, колкото се опитах да убедя на един приятел преди 2 години, че няма смисъл да си купува 32 гигабайта RAM преди 2 години. Ами и до този момент той не е използвал повече от 16 гигабайта, защото играе World of Tanks. Но има 32 гигабайта в машината и каза, аз имам 32 гигабайта. Дали ги използва е друг въпрос. Така, отиваме нататък. Е, видео едитинг не. Значи, както видео едитинга не хапва, днеска пускам After Effects и изведнъж се опитам да отворя една снимка на машината си, тя не зарежда. Викам, какво става, бе? Давам multi-tap и ми пише 100% RAM usage. Така че, не знам дали не има смисъл от видео едитинг или няма, но днеска After Effects ми ги изяде всичките. Затова казвам, при специализиран софтуер, било то виртуални машини, видеообработка, 3D рендиране и така нататък, тогава има смисъл. Но ти да си стримваш от компютъра и да си геймиш някоя игра, ама виж, аз имам 128 гигабайта RAM, е точно толкова смислено, колкото 500-те фрейма в CS. Нали? Да, Мечо Грух е казал. Да. Скоро чух и префразирана тази реплика. Ако не колкото се повече, толкова повече, казал Мечо Грух и умрял от свръхдоза. Така, Пепи, ако не се лъжа, космос кутията поддържа 470 мм водно. Но няма такива стокови. Това за къстъм водни ли е? Това е направено да можеш да сложиш водно плюс вентилатор или примерно да речем да сложиш няколко радиатора, примерно 2-240 мм радиатора и така нататък. Ай, кой пита 480-ката? Пепи, кой мога да пита? Кой друг човек го интересува такова нещо? Пепи, в Дискорда ни преди, може би не тази, миналата седмица, пусках една машина, която беше с 3-480-ки водни. На една фирма EK. EK Waterbox, да. EK ли е? EK ли е? Как тази е? EK. Да. EK Waterbox, да. Се тайде. Многото има като на Евроком. Добре, айдеш. Аз знах се, че ще го кажеш, но както и да е, няма значение. Онези умници от червената фирма, с точката, не ми бяха пуснали XMP профила на паметта и тя ми беше на 233, а не на 3200. Че ти изненадваш ли се? Кажи ми, Пепи, само хора, които ти изгубиха компютъра и не ти сложиха кабел, с който си контролираш водното, изненадват ли те, че не са ти пуснали XMP-то на паметта? Аз ти кажа, не! В смисъл, ти се радва, че машината изобщо е вървяла толкова време, нали смисъл? Какво си изненадваш? Така, аз съм с Intel и няма кой знае какво значение, но при потребителите на AMD какви биха били последиците точно? Ми ще бъде по-бавна системата. Не, процесора се задушава и достига по-малко топ чистотили. Не, чистотата на процесора не се рефлектира от RAM памета Pepi, фреймовете и резултатите, които постигаш, бързодействието на процесора, страда от чистотата на RAM памета. По-скоро чистотата задушава повече гейминга, докато таймингите задушават повече workflow-а. Най-общо така да го кажем. Не са нито мост, нито Ardes в Кючо. В случая, въпреки че и Ardes има такива интелигентни сцепки за NVMe-та и разни други такива неща, но все пак безгрешни хора няма. Продължаваме нататък до тук. Това беха на Пепи размислите. Значи, за хората, които са пропуснали снимките, които бех пуснал, в момента виж, намирам една. Я пускам в нашия Дискорд на машинката с 3 радиатора 480-ки. Така че, ако искат да влезат в Дискорда, ще я видят. Аз искам да кажа на Солдник 5, че сега има един въпрос преди неговия, след което следва неговия.
Затова вземате рам на 3200 си L14 и сте вие. Piano Mind, абсолютно си прав. Значи, дай Боже, скоро да успея да приключа видеото, ще видят хората каква е разликата между 4266 и 3600, със съответно тайминги 19 на 18 или 17 или вече трябва да видя. Да. Разликата е в гейминга, имаш някакви 3-4 фрейма отгоре, я ги имал, я не. Обаче пък имаш, примерно да речем, някакви 10 секунди по-малко при рендеринга с... да. Така, следващото въпросче е зададено от Гарчо Три Петици. И Гарчо пита: ако не е дискутирано, можете ли да дадете сравнение на Ryzen 5 първа, втора и трета генерация? Кое е по-смислено в момента като за втора ръка хардуер за не много тежки игри? Гарчо, какво да ти кажа? Ryzen 5 имаш предвид, предполагам, трета, втора, първа генерация. То всъщност ти си го написал. За втора, да, за втора 6, ръка... 6, 3, 6. Да, за втора ръка, за втора ръка, по-надалавера е това, което намериш в момента. Тъй като ново... И на цената, на която ще го намериш. Точно... Значи последните цени на 1600 бяха около 200 лева. Ако намериш втора ръка 1600 за 100 лева, няма какво го коментираме. Да. Значи, Ryzen 1600, Ryzen 2600 и Ryzen 3600 за не много тежки игри, разликите ще бъдат, смисъл, има доста видеа в нета, можеш да гледаш, със сигурност предполагам си гледал. Всичко зависи какво ще намериш като процесор. Говориме за втора ръка. Защото Ryzen 1600 нов вече е много трудно. 2600 в момента има и ако е нов е на много добра цена. 3600 също окей процесор. Цената така е атрактивна, предвид излизащото 4000 поколение. Може би ще има и още дискаунти и така нататък. Но като цяло от всичките неща аз бих заложил на 2600 или 1600 AF, който практически е 2600. Всичко зависи на каква цена. Да, всичко зависи от цената. В момента всичко зависи главно от цената. Разликата във фреймовете, примерно един ще играеш с 100 фрейма, с другия ще играеш с 107 фрейма, примерно 1600 ще има 100 фрейма, то зависи от играта. 2600 примерно ще има 107 или 109 фрейма, а 3600 ще има 113 или примерно 115. Но всичко зависи от цената. Сега ако един е 100 лева, другия 130, сега заслужава си тия 30 лева. Всичко зависи какво можеш да намериш и на каква цена. То е ясно, че 2 е по-добро от 1, а 3 е по-добро от 2. Нали? Но разликите не са големи, така че тук определящото, поне ние, което ти даваме като съвет, е гледаш цената. По-добрата цена печели. Така, дано да сме му били полезни на Гарчо. Накратко, и трите ще му свършат работа за игри. Всичко зависи какво има на пазара и какви цени. Сега, ако разликата между 1600 и 2600 примерно е 80 лева за 15 фрейма, ами аз даже нямам и 15 фрейма за 10 фрейма. Примерно аз не бих си ги дал тия пари, но всеки си преценява. Следващия въпрос е от SoundNick5 и той пита: трябва ми помощ. Нов съм в стриминга и искам да подобря качеството нагоре. Браво! Искам да си купя микрофон от по-висок клас. Спрял съм се на кондензаторен микрофон с аксесуари, така, някой си някакъв линк е дал. Ето този кондензаторен микрофон, но не съм сигурен дали ще стане да го свържа към компа. И така, другия вариант, който мисля, е да взема стриминг микрофон на USB, който е, например, на Genesis или някой на Тръст от по-високия клас за 150 лева. Според вас какво да направя? Чай да видя какво си дал първо от OLX, защото нямам идея какво е това нещо, което си дал от OLX. Зареждаме го. Така, това е, приятелю, ще се справиш да го свържиш. В момента Янко използва такъв микрофон. Само, че това е някакъв неизвестен за мене. Който е. Така, това е някакъв екскевър. Също е BM800. Янко в момента използва точно такъв микрофон. BM800. Само, че Янко използва Newer, а това е на XKL. Последния да затвори вратата. Хубавото е, че... Няма значение, микрофона си струва. Разликата между такъв тип микрофон и USB микрофон е малко повечкото връзване там, усилвател. Така, USB микрофон е по-лесен за използване, най-общо казано. Да. По-лесен за използване, докато тук е малко по-сложно. Защо? Защото ще трябва да свържеш микрофона към усилвателя към PC-то. Нали, имаш няколко неща.
за връзване, въпреки че имаш всички нужни кабели в комплекта. Поне доколкото виждам, чакай да видя какво е микрофон, шок маунт, кабел 3,5 мм, така поп филтър, адаптер. Да, би трябвало да имаш всичко, което ти е необходимо в комплекта, за да можеш да ги вържеш нещата. Значи Soundnik мога да прецениш в момента, виждаш, не виждаш в кадъра микрофона, защото микрофона в момента е на около 3 см от мен. Ако се приближа нещата, стават още... Ето, примерно така, ако съм по-близо до микрофона, нещата стават много добре. Да. Значи, според мен няма да сбъркаш с този микрофон. Мисля, че ще ти свърши работа със сигурност. Тръст и така нататък. Да, част от микрофоните им са, да кажем, kind of okay. Предимството на USB-то е, че не се занимаваш с нищо. Включваш USB-то и работи. Докато тук готиното е, че за малко пари получаваш стойка с поп-филтър, с всичките неща. Аз лично предпочитам XLR микрофон, но това съм аз. Всеки си има своите предпочитания. Ами Feedback 904.1 по принцип то се води усилвател, а по-скоро ефекта му е не да усилва сигнала, а да го стабилизира. Така, Soundnik 5 аз бих заложил на BM800 в случая. Но ти си преценяваш. Нашия съвет, сега аз не мога да ти кажа купи този или купи другия. Микрофоните, значи ти си дал този като вариант. Другите варианти, които си дал, Genesis Radium 400. Момент да погледна. Не съм го чувал как звучи Genesis-а. Нямам представа. Въпрос на предпочитания. Разлови си изнета, има доста ревюта. Genesis също изглежда така, отново е кондензаторен, също изглежда не лош. Така че потърси в нета сравнения, аз мога да ти дам пряк фидбек от BM800, защото такъв ползва Янко в момента. Микрофонът е окей, доволни сме, върши работа. Много добра работа при това. Значи, ако искаш професионален XLR микрофон, ще трябва много повече от 140 лева. Ако искаш добър USB микрофон, веднага бих ти препоръчал аудиотехниката AT2020, но тя е пара. Така че, по-добре вземи според мен BM800. Мое мнение. Така, отиваме нататък. Към следващия въпрос. Въпроси. Така. Какви са предимствата и недостатъците да имаш Capture карта, ако си обикновен стример? И трябва ли ти? Значи, Capture карта ти трябва, ако ще използваш Dual Stream Setup. В смисъл такъв, една машина, която да стримва и една машина, на която да геймиш. Това се прави с цел облекчаване на гейминг машината, за да не имаш загуба в качеството на усещането при гейминг. Ако ще си с едно PC, Capture карта не ти трябва. Capture карта ти е нужна само за да вкараш сигнал от друг източник в даденото PC, което ще стримва. Capture картата ти върши до такава степен работа, ако примерно да речем геймиш от едно PC, пък другото PC ще го използваш за да стримваш от него. И... Не, не, това обяснявам до сега, бе. Да, но... Piano Mind казва, че на мене ми е необходима Capture карта, защото когато съм и work стримовете, имам машина, която е на масата, аз хващам сигнал от нея и го пускам през моята машина да се вижда на стрим. Тогава Capture карта ми върши идеална работа. Аз лично бих заложил на, както каза Piano Mind, то не е, че е вградено в OBS, то е NDI, така наречения. NDI е през мрежата, можеш да използваш, да кепчерваш, да пускаш, да правиш, да каквото искаш. Смисъл в Capture картата, пак казвам. Е, има предимство, ако искаш, примерно, да речем, да вкараш сигнал от разни конзоли или от разни други неща. Нещо такова има смисъл. Тоест, ако, примерно, искаш да си геймиш на PlayStation-а, пък да стримваш от PC-то, каквото геймиш на PlayStation-а, тогава ти трябва Capture карта. Друг вариант нямаш. Нали смисъл? Това са нещата. Но ако си casual gamer, който иска да стримва, има достатъчно добро PC, хиж да не ти пука. Гледам тези продукти на Elgato. Така.
гледам тези продукти на Елгато. Гледам си бъбрика. Пак гледам Елгатото, пак си гледам бъбрика. И решавам, че бъбрика ми трябва. Правилно. Така, не заради Любо, защото излиза Nvidia-та новата, нали? Защото цената им е такава. Визирам осветлението, стриминг дек и какво е вашето мнение за това, че според някои стримари стрим деска, дека, искал да напише, е задължителен. Не е много хардуерен въпрос, но искам да попитам, защо не мога да си намеря оправдание да дам 300 лева за едно патче с 15 копчета? Визира стрим дека. Така, Пепи, стрим дека е нещо, което е супер полезно. Казвам го като човек, който няма стрим дек, но който е имал възможност да ползва стрим дек и като човек, който ползва Corsair K95 Platinum, която копчетата отстрани стават на стрим дек на практика. И искам да ти кажа, че стрим дека е нещо много удобно. Дали си заслужава да дадеш 300 лева? Ако ги имаш излишни, да. Стрим дека може да ти върши работа не само при стриминг. Той е удобен и при видеоедитинг. Удобен е и примерно да речем при различни кап приложения и така нататък, защото може да вкарваш различни бързи функции директно на бутоните. На практика това е една малка клавиатура с светещи екрани за бутончета. Да ти го кажа най-общо. Същото, което може да направиш с стрим дека, може да го направиш с всяка една клавиатура. Има достатъчно софтуери за макрота и какво ли още не. Предимството е, че на Elgato софтуера е много пипнат и е улеснен. Нещо, което примерно да речем, може да го направиш като макро на всяка една клавиатура, ти отнема много повече време и разправия, отколкото при Elgato-то 5 цъквания. Цък, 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 цък. Удобно е. Дали си заслужава? Според мен трябва да се занимаваш ама супер сериозно с стриминг, да изкарваш пари от това, каквито ние на този етап от време не изкарваме. Тоест ти трябва да изкараш поне едни 5-6-700 лева на месец, говоря, само от стриминга, за да може да си да има смисъл, поне за мене. Може да използваш и телефон като стрим дек. Ти използваш Streamlabs OBS, Streamlabs Remote, директно ти прави същото то. Абсолютно същото ти прави Streamlabs. Значи има още няколко програми, които могат да ти превърнат телефона. Ето аз тук имам един iPhone, който ми седи ето под монитора. Точно с така цел. Използвам си го като камера да си гледам бебето, като стрим дек, когато ми се наложи, като какво ли още не. За мен стрим дек има смисъл, когато си тип стример, на който му се налагат много пъти да сменява сцени. Да, да, да. Да. Тогава има смисъл. И е улеснение. Просто... Така, зачитам следващия въпрос. Ако една машина е на 7 или 8 години и не може да отваря вече Chrome или Mozilla, както преди, не е защото се е износила, а защото просто вече с 2 гигабайта RAM не можеш да оперираш в Chrome. Преди 8 години можеше и да е можело. Прав ли съм или греша? Защото ми цъфнаха с въпроса, накарай машина с Pentium и 2 гигабайта RAM да работи по-бързо. Веднага ще ти кажа как ще я накараш. Има едно нещо... Казах. Да, и ти ли му каза? Да. Добре, щом си му казал? Значи, Пепи, виж сега, преди 8 години Chrome не е бил такъв какъвто е Chrome сега. Точно така. С времето всичките софтуери мигрират. Всичките софтуери минават през актуализации, през вкарването на нови функции и така нататък. Така че... На времето, 2003 година, аз продавах Sempron с по 256 RAM и 9200 видеокарта за геймърски PC-та и си ставаха. Ама сега, ако го чуеш, се фаш за главата. Въпросът е, че с времето всичко мигрира. И операционната система има нови актуализации, и браузерите имат нови актуализации, и програмите, които ползваш, имат нови актуализации, които вкарват нови фьючери, тия фьючери искат ресурс. И в един момент една машина, така както преди 8 години си е била супер окей, без никакви забележки, не се е променило нищо, не се е изтъркал нито процесора, нито паметта. Хард диска може се е забавил, да е поустарял, но това не е чак така драма. Хард диск се сменя. Но като цяло, просто ресурса на съответната машинка е умалял за същите дейности. И той не е умалял, а просто дейностите изискват се повече и повече. Така, продължаваме нататък. Мисля, че трябва да дам портмонето на някой да ми го пази, защото напоследък много ми се иска да харча. Наскоро гледах видео на Gigabyte за картите с водни охлаждания.
като ги оцениха като по-добри в охлаждането. Вярно ли е или това е пак маркетинг? Пепи, водното охлаждане при видеокартите не е нещо ново. Така нареченото all-in-one. Ти можеш да направиш и всяка една карта водно охладена. Има блокове, които се продават и на IKEA Waterbox, и на... Значи сега, той има предвид специално 2080, която в момента в G-Play видеокарта само с воден блок и има видеокарта не с воден блок, а с модула, който е на самата видеокарта. Точно воден блок. И има същата видеокарта с радиатор и помпа и е с 30 лева по-скъпа. Е, за 30 лева... Радиатор, мисля, че беше 240, какво не се. За 30 лева радиатор и помпа е... Нали? Има ли нужда значи, да ти го кажа? Вече 2080 с водно охлаждане с радиатор е 1150 лева, примерно. Което е добре. Да. Което е добре. Дали са по-добри като охлаждане? Да, вероятно. Водата е по-ефективна при отнемането на топлина от това. Най-малкото, което е, ще отвежда топлия въздух навън от кутията. Нали? Значи, ефективността на водното охлаждане при видеокартата е по-голяма, отколкото при процесора, защото при този тип видеокарти, вентилаторите на видеокартата хващат един въздух от кутията, пращат го към радиатора, той се връща в кутията и получава все едно постоянно завъртане. Да, докато изнесен охладител като радиатор, имаш опцията този вентилатор, този въздух, да, топлината да отиде до радиатора и да бъде изкарана навън, а не да се джурка вътре. Скоро имаше едно видео в интернет, на което видео беше с кутия, с къстъм Waterloop, който къстъм Waterloop, процесора беше с водно, чипсета беше с водно, видеокартата беше с водно. Отсякъде бяха наредени охладители, които, радиатори и вентилатори, които изкарват навън. Имаше само един единствен за входящ хладен въздух. Всичко друго беше навън. И странно решение, но както и да. Да. Така, сега, зачитам следващия въпрос. Кога според вас 6.12 ядра ще минат в графа не ми стига. Визирам гейминг и стриминг. Същото важи и за ръмта. Постоянно се вдигат херците, излизат по-мощни памети, дана които поддържат от 256, че и нагоре. Кога ще има смисъл от това геймъра? Благодаря ви, симпатяги. Значи, при геймъра нещата са колкото повече, толкова повече. От много неща геймъра няма нужда, но ги има само за да си дадеш парите. Нали, смисъл? Принципа, даде, ти може да имаш 16 гигабайта или примерно 32, ама аз имам 64, аз имам 128, винаги те е карал да се чувстваш една идея по-тежък. Знаеш? Тоест, както казах в Бургас, не, всъщност само в Бургас е да се чувстваш по-лек. Нали, защото там нещата, нали са? Да. Общо взето... Значи, сега, 6.12 никой не може да каже кога ще станат недостатъчни, когато тия, дето пишат игрите, започнат да утилизират повече ядра, тогава ще станат недостатъчни. За кой говорихме за Red Dead Redemption и утилизирането на повече ядра? Е, в някои от нашите стримове беше. Сега ще кажа какво ми е наблюдението. 3600, 3800 и 3900. Но 3900 няма смисъл, Red Dead Redemption не товари процесора. 3800 е една идея по-добре от 3600. Да, може би поема повече от 6.12. Но... пак е безмислено. Така, отиваме... един съвет, може ли в рекламната пауза да пускате един балет да танцува? Може, дай балерини, иначе няма проблем. Така, Ишкитиев пита. Здравейте на Ryzen 5 3600 с RAM 3 или 3200 мегахерца. Като FPS и като цяло, колко ще бъде разликата? Значи, ако имаш RAM на 3, е излишно да слагаш на 3200. В смисъл, за 200 мегахерца надали ще видиш някаква осезаема разлика. Ще има разлика, примерно да речем, 2 FPS в най-добрия случай. 2-3 FPS. Я ги имал, я не. Нали? Да си купуваш 3200 памет, ако имаш 3, защото мисля, че ти вече имаше 3, е безмислено. Ако ще си купуваш нова памет, аз бих купил 3200. Точно така. При налична 3200. Да. Така, отиваме към следващото въпросче. Баб Мирко пита. Двумия са между охлаждане Arctic Freezer 34 Sports Duo и Arctic Freezer 34 Sports. Колко градуса ще бъде разликата в двете охлаждания?
Разлика между двете охлаждания ще има, зависи много от процесора, реално погледнато. Чисто ценово, втория вентилатор, който го получаваш, ще си го плащаш, най-общо казано. Така, значи виж сега, в большинството кутии има вентилатор, който е на задния панел. А втория вентилатор на Freezer Duo-то се пада на около 4-5 см от този, който е на задния панел. Не, ако имаш титан. Такова, не титан, космос. И космос да имаш. Шегувам се, бе, приятели, естествено, то нали порто е цълзад. Процесора и бекплейна е едно и също. Не, давай, това ще ти кажа. Така че Duo-то няма да ти дигне, няма да свали температурата с толкова, колкото се очакваш. Ако има разлика между двата вентилатора, при положение, че имаш вентилатор на задния панел на кутията и той се пада горе-долу срещу охладителя на процесора, ще е в рамките на градус 2 до 3. Най-много, това ще я да кажа, най-много между двете да има около 2-3 градуса. Това е в рамките на допустимото. В някакви супер тежки кейсове, примерно да речем, при някакви зверски товари, при недобре оптимизиран въздушен поток и така нататък, евентуално би могло да скочи до 5, но силно ме съмнява градуси. Най-често 2-3 градуса би трябвало да е разликата между един и двата фена. Както е разликата между 34 Sport Duo, което вече съм тествал, и призма охладителя на AMD, е точно толкова. 3-4 градуса. Но призма е значително по-шумен, затова Артика е за предпочитане от всякъде. Много хора практикуват да си купуват Freezer Duo, защото де-факто вентилаторите са Bionics, които отделно се върват по 20 лева. Ако го вземеш в промоция, може един Bionic да ти излезе в рамките на 10 лева на половина. И да си го използват някъде на друго място по кутията. Така, и бате Янко, последния въпрос, който е зададен за момента, и който най-вероятно ще стане и последния за вечерта. Не, не нарушава втория вентилатор, защото ти де-факто имаш наредени в една редица три вентилатора, които са горе-долу с еднакъв дебит. Вентилатора по средата не бърка по никакъв начин въздушния поток. Той просто го подпомага, но съвсем малко. Позволява на вентилатора, който отпред от към паметите, да, значи, се движи по-добре. Виж какво казва Black Razer. Ако махне този, втората перка от тактика и го сложи отзад, а този, който отзад, може да отиде отпред. Може да се направи такава гимнастика, може да отиде и отгоре. Нали, зависи всичко от кутията и колко брой перки има. Но човека питаше... Да. Въздушният поток е много по-важен, отколкото един или два вентилатора на процесора. Ти ако нямаш, вкарваш вентилатор... Така. Имаше видео наскоро на Gamers Nexus, гледай го. 12 вентилатора в кутията и никакъв въздушен поток. Така че... Много зависи от кутията. Тоест, ако кутията ти е затворена, ека тая моята почти от всекъде си късам нервите с нея, може и сложиш 760 вентилатора, ефекта е... късаш си нервите, ама има RGB, служил си лентичка, светка ти. Ма, значи аз лентичка съм и служил, не каза нищо, въпреки че в момента лентичката е изключена, тя се включва в определени ситуации, най-често когато снимам видео, защото така ми е хубав бекграунд, но това е друга тема. Та, да продължим към 10-я въпрос и, както казвам, последен за тая вечер. Да, фидбек 941, това е най-важното и производители започват да усещат и започват да пускат все повече меш модели, които са с мрежа отпред, което при тези кутии с стъкла и плътен панел доста възпрепятства въздушния поток. Затова меш е по-добрия вариант. Всичко много зависи. Струва ли си да си взема сега 2070 супер или по-добре да изчакам да видя какви нови как ще излязат? Ако не бързаш... 2070 Super, директно ти казвам новини от кухнята, 2070 Super най-вероятно ще бъдат постепенно изтеглени от пазара, което означава, че наличностите ще намаляват и ще намаляват. Най-вероятно цената обаче ще падне още малко, излизайки новите карти, най-малкото, защото има нови карти. А и винаги можеш да намериш карта втора ръка с остатъчна гаранция. Така че ако не бързаш, изчакай малко и след, буквално след, няма и 10 дни, след 9 дни, ще видиш какво ще излезе и какво ще се появи на пазара. 9 дни. Ще се анонсират новите видеокарти, евентуално ще се появат по някое време, евентуално цената на старите леко ще падне и преди да са изчезнали, тогава е момента да си купиш, ако те устройва. Не бутай микрофона, че направо пръсна ми ушите. Да. Сега, последното въпрос, че зачитам. Коя формация е по-добра според вас за входящ въздух?
отпред на кутията 3 по 140 или 2 по 200? Благодаря предварително. Въпросът е на Яни. Петре. Яни, много зависи каква е кутията. И веднага ще кажа защо. Защото ако кутията е по принцип 2 по 200, със сигурност ще са по-тихи. Най-малкото, което е, Яни е, не е Петре. Защото с Петър водихме днеска тази дискусия. Може да... Защото се оказа, че неговата кутия поддържа 2 по 200. Да. Аз още миналия път мисля, че му го казах, че поддържа 2 по 200 отпред, но той май не ми обърна много внимание. Така че извинявам се за моята грешка. Сега, колкото по-голям е диаметъра на един вентилатор, той с по-малко обороти успява да прекара същото количество въздух. Де факто, ако не си с 3 по 140, а си с 2 по 200, ще имаш същия дебит при повече тишина. Почти същия дебит. Малко е спорно, защото 3 по 140, обикновено ако кутията е... Това важи при тебе, ако отпред имаш меш или имаш някакъв спокоен такова на въздух. Но ако е притворена кутията, 200 мм-овите ще срещат затруднение, защото въртат на по-малки обороти. Разбираш? Това го гледах он един точно във видео в това. Обясняваха, примерно да речем при Kurag Master-а, да, H500P, отпред 2-те по 200 са ти брутални, тя е отворена, имаш меш, тихичко, влиза въздух, всичко е перфектно. Обаче, когато отпред си затруднен или имаш преграда отзад, 2-те по 200, тъй като са на по-малки обороти, пак бутат въздух, ама в един прекрасен момент почва да изнемогва, докато 140-ките, по-малки, повече обороти, по-шумни, ама успяват все пак нещо да пробутат от там. Така че зависи от кутията. Аз лично бих заложил на 2 по 200. От гледна точка на кутията най-вероятно не е най-обикновената възможна, имайки причина, може да събере 2 по 200 отпред. Което означава, че... Евгений, ти коментираш в момента точно специфични вентилатори. Аз пък ще ти кажа, че 240 Bionics правят повече дебит от 320. Дай да ги сравняваме, еднакви марки. Еднакви марки, еднакъв тип вентилатори. По-големите вентилатори правят повече дебит. Много зависи и вентилаторите дали са оптимизирани за въздушен поток, за прешър. Смисъл има по принцип, когато отпред на кутията, препоръчително е да се използват вентилатори за въздушен поток. Airflow вентилатори, не прешър вентилатори. Стига да не е най-блокираната кутия, нали? Още повече пък ако е меш, Airflow вентилаторите са Докато ако слагате да, така е, няма да се въртат на максимум, но това, че един вентилатор прави повече дебит, това означава, че той ще прави повече дебит и при по-ниско натоварване. Де факто контрол на вентилаторите се определя от дъното и се равнява, да речем, според температурата на процесора. Когато температурата на процесора е хикс, по-малките вентилатори ще се въртат по-бързо, отколкото по-големите и ще са респективно, може би, малко по-шуми. Така, и все пак е влязал последен въпрос от Ишкитиев. Спираме да подаваме повече въпроси и без това пресрочихме малко, но тъй като е първо предаване за сезон 3, ще си позволим така да направим изключение. Ишкитиев пита, какво ви е мнението за кутията Gigabyte C200 Glass? Защото мислям да я взема, мисля да направя малък апдейт. Илян знае, че моята е стар модел. Ами, честно казвам, Ишкитиев, не мога да ти кажа коя е кутията, не я помна, сега ще пусна линк в чата, тъй като я намерих набързо. Приятелю, от сега ти казвам, че тая кутия не ме... В смисъл, визуално изглежда добре, но отпред е затворена, което автоматически означава слаб въздушен поток в нея. Тя поема въздух, веднага давам линк към кутията в стрима. Ето. Не ти я препоръчам тая кутия, веднага ще ти обясня защо. Тя изглежда добре, да, но кутията е затворена отпред и ще смучи въздух само от тези страничните прорези отстрани. Е, има и отвор под долния панел, под фронт панела, ама той е малък. Така. Което е недостатъчно на фона, например, да речем, един Fantex, който или един Lianli Lanco Mesh, които също ще са горе-долу около тези пари. Колко пари струва този гигабайт? Предполагам, че в Gplay го има. Сега ще видиме. Цък казах. Глас. Така.
115 лева. Тя не е скъпа. В интерес истината, кутията не е скъпа, 115 лева. Но, ако гониме същия бюджет, аз бих избрал, веднага ти казвам какво. Чакай само секунда да сложа само на лични, така, и да оправим ценовия бюджет, тук филтъкчетата, и да шаут-аутваме. А от тебе го казахме, плътният фронт панел възпрепятства достъпа на въздух, и за да се компенсират тези ограничения заради малкото отвори, тогава се прибягва до слагането на много вентилатори отпред, които сумарно да доведат до дебита, който е на задния вентилатор. И обикновено това са 2-3 вентилатора отпред, които да вкарват, да работят на 20-30% ефективно, за да наваксат задния вентилатор. Така, в момента обаче Верса е по-скъпичка е версата, термотекчето. Чай и да тя кутията не е скъпа, 115 лева, ако сметнеш и 3 вентилатора да изложиш и става вече доста. Да, така че Cooler Master Masterbox K500L е вариант, който е в този ценови диапазон, който е със смеш отпред, но не е стъкло. Ето това нещо. Ето това нещо. Чай да дам пермит на Вокилчо. Така, но Ишкитиев, предполагам, че не бързаш да я купуваш в момента кутията, така или иначе. Така че Ванката очаква доставка на Fantex, очаква доставка на Lianli, очакват се и други различни така приятни кутии. Със сигурност ще избереме нещо, не се притесняй. Да, Masterbox е на същата цена, пък идва и с два фронт вентилатора. И е с мрежа. Но не е стъкло отстрани е плексиглас. Не е. Не е термоглас. Не е термоглас, плексиглас. Не е термично стъкло, а е пластмаса. В смисъл, да. К500 е хубава кутия в интерес. Истината, мастър, че то не да направи един билд в нея за шефа си. Офисна кутия. Да. Така че Сепу Тракс пусна eSports дуото, нямам идея какво... така, аз пък не си купих вентилатори, ама направо си купих това. Ами, добре си направил, смисъл, да. Добре, момчета, мисля, че си полафихме, открихме, така да се каже, третия сезон. Бата Янко, предлагам ти да преминаваме към едно кратко шаут-аутче. Какво ще кажеш ти по въпроса? Типа, щом си рекал? Смей ли да спори с теб, човек? Ми много викаш да спориш. И да спориш, и да не спориш, в мен е хляба, в мен е ножа. Славям ти хикса и това е. Да. Да. Сега, искам да благодаря на всички вас, които дойдоха, които така коментираха, задаваха своите въпроси, най-вече Пепи. Така, за това, че отново сте тук за пореден трети сезон. Вас не ви ли писна, бе? Шегувам се, разбира се. За тези, които са нови от вас, ако случайно не сте последвали нашия YouTube канал, виждате в момента бота дава линк към него. Последвайте го, тъй като там малко се застояхме повече. Още не сме чукнали 2000 сабскрайбера и силно се надявам да ударите по едно рамо, като споделяте видеа, които намирате за интересни от нашите с ваши приятели, познати във Facebook или където сметнете за подходящо. Разбира се, можете да последвате и Discord канала ни, където текат много разгорещени така, дебати всеки ден на най-различни тематики. Може да спитате за готварски рецепти, Пепи с удоволствие отговаря, за голфа на нашия приятел Хелчето, може да си говорите за писита, общо взето тече всекидневен лав. И разбира се, Facebook страницата ни също можете да последвате, където пък Бата Янко се стреми да пуска интересни новини от света на технологиите и хардуера. Не забравяйте, че на 5 и 6 идния месец септември ще се видим на Gplay Hardware and Gaming Weekend в Пловдив, където ще се радвам да видя възможно повече от вас. И ами общо взето това е. Очаквайте и другата неделя да се появим. Дали аз съм тук, не се знае, но Бата Янко ще е тук със сигурност. Ишки ти е в Дискорда да си говорим за всичко. Да. Така и... Май не е за всичко.
Абе, не е за всичко. За чер... за жени не сме си говорили. Не, говорили сме си, не сме си говорили за някои женски аксесуари. За жени сме си. Аз съм пропуснал тогава. Пропуснал си за жените, да. Един ден имаш интерес, както и да е, да не навлизаме. Но, така, фидбек... Фидбек в зала сила. Зала сила. Зала сила, приятелю. 5 и 6. Повече информация може да намериш на... Чай да дам линка на Gplay. Към сайта. И така. Gplay Events. Директно ти давам линк към ивент. Ето така. Ще бъдем там. Ще бъде зверски интересно. Аз съм сигурен. Така че очаквам ви. Пак казвам, YouTube канала последвайте. Ще сме благодарни за което. Дискорда. И до следващата неделя. Отново в 20 часа. А до тогава ще се постараем да сме развили част от нещата, които ще имплементираме в сезон 3. А сега гледам, че гатачето е тука. Зинга го хостваме последните няколко пъти. Затова сега ви пращам при гатака. Да, да му пратите много поздрави от нас. Да, бъдете спомете живи и здрави. Бъдете живи и здрави и до скоро, скъпи приятели. Чао, чао. Чао, чао.